Какво даваш? Ти го продаваш, ти кажи цената. Почва да се учи. Кефи ме момчето. Добре. За този ще ти искам. Отивам да търгувам. А, Обиколих няколко села. Сега отивам за последен път. Добър вечер. Здравей. Ам, Аз идвам от Александрия и се чудя дали търсите нещо, с което може да търгуваме. Ти идваш, ти предлагаш. Какво предлагаш? Слушам те. Инструменти. Инструменти, цигара, мигара, тактика. Дай да ги видя тези инструменти. Аз ги правя по изработка. А ти ги правиш по изработка. А ти знаеш ли, че тук живее Дан Зак Чуков? Не, Най-добрият ковач. не съм го чувал. Добрият ковач. А, я ми кажи. Представи си, че искам е, чук за работа. Какво ще ми го направиш? Не ме разбра. Как? Виж сега. Ако имате нужда от нещо, той каза, че може да ти ги изработи. Аз казвам, ако нямате нещо, аз ще се опитам до другия месец да го намеря да ви го предоставя при положение, че вие го имате. Защо ме да ви го предоставям? Но, за да изкараш пари, за да направим пачка, естествено, за да въртим келепир. Нали си дошъл да търгуваш, в смисъл, ако не го изтъргуваме, ти какво правиш? Тиш като Аз non-player обикалям character селата. в... Аз Добре, обикалям селата и ако те имат нужда от нещо, което не са имали или нямат възможност за това нещо, аз търся начин да им го дам. а ти от какво се нуждаеш? От абсолютно нищо. От нищо. Да. Дори от чук като моя. Да, не ми трябва. Такива. Вие имате ли? Мисля, че да. Не знам. Как си го прибра професионално? Това не го пускам от себе си. А такива имате ли? Календари. Не съм виждал. Искаш ли календари с голи снимки на Елин? Браво. Е, всички ги имаме сега, ще съжалявам. Ще пропусна. Добре, искаш ли календари с мои голи снимки? Отново пропускам. Добре, искаш ли каменния меч на Анвил Асгард? Нося го буквално от първия месец. Само листа съм рязал с него. За какво ми е кавенен меч? Е бил на Анвил Асгард. Не знам кой си. И не мисля, че има някаква стойност. Добре, какво ти предложи? Уф. Аз не разбирам, що е дошъл май да си прави. Искаш ли Така, специалния щит? Който не се чупи никога. Може да го погледна. Значи искам да си го сложиш и да го ползваш срещу мене. Погледни го. Този щит, пазиш ли се? Да. Никога не се сваля от брат ви. Кой искаш ли е такова? И никога не му пада. Погледни го, никога не му пада здравина. Много специален щит. Какво искате за този щит? Почнахме да си говорим. Какво даваш?
Ти го продаваш, ти кажи цената. Почва да се учи. Кефи ме момчето. Добре. За този ще ти искам. На хата обрадва, която пали враговете ми, пробива броните им и удря по-силно, когато съм на по-малко. Когато магиосникът ни ще се събуди, ще го обсъдя с него за тази оферта и другия месец ще дойда пак. Добре. Хвърли му Целта е- едно такова. Дали има ли? Не, хвърли му едно по него. Да хвърля ли едно такова по тебе? Не знам. Спокойно, Имаш ли бъди кючек и половина? Секунда. Да. Сега нямаш вода в колената вече. Значи, братвата искам да удря за поне 38. Това е условието. И да паля. И да пали. И като съм на малко кючеци, да удря за поне 38. Окей. Окей. Лека вечер. Лека и успешна вечер.